Много мотори, бе. Ао. Какво ще кажеш, Иванчо? Добре ли е работа? Много тъпо. Много е приятно. Дай къдичка. Зверска работа на скоковете, много хора от нашите. Скачаха ли? Не, ние тръгнахме. Димитър ще го качи ли? Трябва да махна мотора. Йо, бе. Много мотори, бе. Пана! Сме си махна мотора. Как му викате на това тук? Тоската. Тук е само за сбирката сега. Няма притеснява. Там ми се видим, бая по-странно от това. Това е нищо. Вижте, там е лошо. Да, се уморим, по да завървим. Не е стръмно грабите. Не. Не стръмно. Че отдата лекция има един гър по-дълъг, но не е по-странен. Не стръмно. Той вземе, падне се някъде. Засили малко, дай газ! Къде не знам четвърто? На трето чая се кача. Има ли го мотор? На втора! Краси, ако искаш надолу! Значи надолу как ще го изиграе, значи няма си да представя. Иване! Здрасти! Иване, след го свали и качи Пусти мотора. се надолу и там го засили повече. Като намитах гумата. И карай тук в Ще фурия. иде мотора, бе. Какъв е мотор? 600. Да, долу има един камък. Не е мирал с долу мотора. Ей! Как има, нали показах една снимка, ето се питам от чуната. Ей, там долу. Аз бягах там сега. Ма ти ли си имал точно? Той е направо, виж, до фара. Фара беше, бе. От мен изкара това дъргия от тук, бе. Ани му. Иване. Аз как го е вода за кола, да знаеш. Може да бъде някакъв път нея. Да, ги свиним за тази руста каса. Наско ти откъде скачи? Наско откъде скачи? Това ме ареста. Тя ме е любима. Петя! Няма да ставаш. Е, как погиба? Втора, бе! Газ! Тръските ми прави густо, много и дивак един. Дай! Дай му помогна. Как я тук снимам, бе? Това не е толкова... Не ми, това... Няма гума, че. На втора... Оня връх отзад. Аз на първия път на втора с моята. Първия път седи на коя на трета. Това който взе да изправя. Тогава се включа втора, спря. Ай наобратно. И на другия път на втора. Газ. Това как бъде? Добре, това седи, тия са тук, той е се качва. Това не му прече. Той на първо. Това не е.